красивия Гьотеборг. Българите и румънците го нападнахме Гьотеборг яката. Няма на шведи тук нищо. Всичко е българско. Взимат хора от България и ги разкарват тук, за да работят за тях. Има и много българи, където просто са тук. Сега чакаме сезона за билките. Той човек ни заведе там на Швеция и ни обясни, ходим да берем боровинки, си изкарвате пари, после се оказа съвсем друго. И ни кара да просим, ама обаче аз не съм сега да просим. Януари месец боровинка няма. Се на дума роби. Айде, беги! В Гьотеборг този паркинг е така наречената пяца. Тук са хората, които организират бизнеса. Могат да бъдат забелязани на битака в покрайнините на града, където покрай пресните яйца се продават и крадени вещи. Иначе казват, че се занимават с строителство, каквото в Швеция няма, или с износ на шведски коли за България. Това си ни да те снимат, бе, че ни дават по радиоточка. Тук съм дошъл и скупим една кола. Купил съм си едно Audi A4, дизел и се прибира. Колко пари иска за това, бе? Ти да кого докладваш? Това е братовчет ми. Той къде е? Той тук живее в Швеция. Ма тук на 300 км. Отчиташ ли се? Какво? Ага. Това ли е боса? Не, това не е бос. Той си сам тук си работи. Какво работи? Не знам какво си работи, ма... Че поне ли жив къщи е бос ли? Братовчеда, какво правиш? Наградно ти на спалната много добре, бе. Какво работите тук в Швеция? Аз съм България. Къде си в България стига лъжи пъти, бе си България? Той е тук 300 км, не е в България. Лъжи, че е в България. Так какво работите? Аз в Биошопинг. Моля? В Биошопинг съм. Той е лъж опик друг град, тук 300 км. Той там се занимава там с едни хора, той си има там 4-5 човека си там си работят, те като фирма си имат. А какво работят? Като строителство. Един от лидерите в строителството е в Линшопинг, град на 300 км от Гьотеборг. В Линшопинг и близките градчета имат десетки групи пристигнали, за да просят. Групата на Ваня е една от тях. Ето вижте как живееме. Ето така живееме. Имате ли право да ни снимате? Имаме, да. Ваня съм. Ще ви притеснява ли? Да, притеснявам се, спрете да снимате тази камера. Защо? Защо? Не искаме. Нямате право, нямате нищо, нямате документи. Разбрахме, че има много български роми в Швеция и дойдохме да видим как живеят. Снимайте се, стените. Хайде, взимайте. Събираме се багаж да стигаме в България. Не ми е неприятно, просто нямате работа тук при мен. Кой ви извика тук? Никой не ме е викнал, аз сама съм дошла. А ти защо си нервна? Защо съм нервна? Защото няма да мъжа ми тук да той. В момента даваме за тая къща за 8 души 500 евро. Само това се прехранваме. Само с просене, нищо друго. Има ли хора, които са дошли тук излъгани, че ще работят нещо и после са разбрали, че трябва да просят? Има. Казвам ви директно, има слухове и съм чул, че има. Имаш и такива хора. Искат да дойдат да работят тук, идват при мене, може да ми закараш. Мога. Колко ти струва билета? Да, 120 евро. Плащат ми 120 евро да ги карам. Това не го крия, защото всеки идва при мен и иска да му помогна по някакъв начин. Ако няма парите... Идват тук и после ми идват, когато може да ми ги да. Лицата се извеждат с микробусчета, обикновено около 10 местни. Но после ги карат да си изплащат пътя. Да. Предварителните уговорки обикновено включват незаплащане за път, за храна, за спане. По тях се искат също и пари за транспорта, който му е осигурен. И всъщност това ли е начинът да ги държат дълго време? Все да не е изплатен този транспорт? Разбира се. Чакат. Къде? От граница трябва да взема от летището още 3 души. Кое летище? Малмо. Идват още работници. Значи ти си баровец? Да, аз не го крия. Аз от 2 години съм в Швеция и съм много добре. Добре дошли в Швеция. Всички говорят за просията като за занаят и поминък, дори за бизнес, но не и за престъпна схема, която включва експлоатация. Срещаме Демир пред магазин в Линшопинг, мъжът от село Долни Луковит. Казва, че го викнали за да свири в заведение, а изведнъж се оказал просяк пред магазин в Швеция. Те са много. Аз съм сам. Болен съм, но не съм знаел, че свири в паничка. Не на почивен ден, всеки ден е тако. Аз като минавам тук ти почваш да свириш моя страна, моя България и аз почвам да работя.
Карат ме, вечер ме прибират, нали, какво съм изкарал, да. На тях им Да, на тях. Защото те, нали, си ловят там, дето са му докарали за храната, за спането, те плащат всичко. Понад 1000 съм изкарвал на ден. До 2 да съм стигнал. Ама това е 200 евро. Стигал съм. Или ти ги дава? Аз им ги давам. Те обещават накрая. Но книжа са. Той в момента в България. Васил. Жена му се казва Цеца. Брат има. Тук неговото име не знам. Той му докара брат ми. Екипът ни решава да проследи кой ще вземе Демир и къде ще го закара. Виждаме момчета, които го прибират с бус с шведска регистрация. Закарват го в Мутала. Там не показваме, че сме разговаряли с него от съображение за сигурност. Но изненадваме всички обитатели на импровизирания ромски лагер. Целият блок и целият паркинг са на един човек, който отдава местата под наем на българските роми. Няма да снимаш, бегай тука! Няма такива просеци. Гледам, че развеждате просеци из града. Моля? С този бус и ги връщате после. Не. Нали знаете, че няма да ви казвам истината? Нали знаете, че циганите лъжат всичко? Хора са от България, чакат билката, никой не проси, няма такива. Цела гето сме тук. И още ще идват, още. Добре. Какво работиме? Нищо. Сега ще се върна, само отивам до колата, ще се върна. А вие? И вие ли отидете? Да. Как си дошла? Самолете как? Отивате да питате нагоре. Цяла Швеция, пълна. Според шведските власти, този човек е част от проблема с просеците, защото им отдава свои паркинги и апартаменти под наем на 2 места в Мутала. Според общината, собственик организира незаконни къмпинги и хотели за хора, които не са регистрирани никъде и нямат право на квартира по общите правила. За сега местната власт е постигнала частична победа срещу Томас Грюбер. Единият импровизиран къмпинг трябва да е разпуснат от 10 май. Обвиняват ли ви, че образувате гета? Не, няма такова нещо. Ние поддържаме чисто, но от общината казват, че имам къмпинг и нямам разрешително. Как успяват да ви плащат наема и по колко пари на месец получавате от тези 100 човека, ако не е тайна? Не искам да кажа колко получавам на месец, но това, което мога да кажа е, че наистина много хора живеят в апартаментите. Има подозрение, че част от хората, които пристигат тук, са излъгани, че ще работят, но след това са принуждавани да просят. Вие имате ли такива впечатления? Не. Ако е така, аз щях да знам. А защо да ви вярвам? Не трябва да ми вярваш. Вие имате изгода от тях, финансова изгода и имате причина да ги поддържате да бъдат тук, защото печелите много пари от тях. Така е, но не е всичко. Разбира се, че това е организирано. Ако не беше организирано, нямаше да функционира. Има ли злоупотреба с хора? Абсолютно не. Нели Николова живее в Швеция от 1989 година. Превеждала на властите в Линшопинг по няколко случая с просеци от България. Казва, че има изнудване и принуда. Там дойде едно момче, разказа за това, че е доведено и иска да се прибере. Той каза, че са го заплашили, че ще му отрежат главата и ще го фърлят в някой трап и никой няма да го потърси. Опитахме се да му купим билет да се върне в България, но не знам дали успя да се върне в България. Тръгваме из България. Докато шведите вярват, че просещите нямат шанс да вършат каквото и да е и бедстват, ние ще обиколим местата, на които живеят някои от организаторите на транспорта, които после събират пари от групата. Ще минем през Дряново, Кнежа, Аспарухово, Монтана, Брегово. На повечето места ни посрещат враждебно, още преди да сме задали въпрос. Казват ни, че нямаме право да снимаме къщите. Ай, камерата да се вчупи! Искам да питам собствениците на големите къщи за техния бизнес модел. Смятам, че ще е полезно да разкажат на всички, ако са открили добър начин за забогатяване в България. Не се изненадвам обаче, че никой не иска да разкаже опита си. Напротив. Правим репортаж тук за региона. Как живеете? Значи каза ми, ще изляза и ще я изчупя. Обещавам ти, че ще я изчупя и вари се оплаквай извън полицията. Ясно ли ти? Нямам желание да ме снимаш.
Не може да питането нищо. Аз не те удрям, искам да ударя камерата. Искам да ударя камерата. Искахме да затвориш. Да, разбрах, без да искам. Ние се извиняваме, че това удари без да иска да удари. Исках да ударя камерата. Някой без да искаш И трябва да вземе камерата да я чупи. Вие с какво работите? Ами ние само крадем. Не желая да ми снимаш къщата, не желая. Ако имам някакво нарушение, значи има полиция. Ще дойде, ще ме разследват. Значи тези, които са в Швеция просят и живеят тук. Първата прака, не втората в дясно, от лявата страна. Искам да видим как живеете, гледам, че имате кои къщи, просто ми е интересно. Бъди вика и баба си. Изчезвайте да не вземам камъни да ви горе с камъни. И чупей камъни, външи иде. Отиваме в Кнежа. Там, откъдето са хората организирали Демир и десетки като него. Търсим Цеца и Васил от така наречените пазиевци, за които ни е разказал мъжа в Лин Шопинг. Точно тя пълно с хора от Кнежа, как... Не е само от Кнежа, не е само от Кнежа. Цяла България. Аз говоря за тука. Те са глупави, много глупави хора са там. Това е шведски джип, снимай го. И са баровци. Виж, той няма 2 лева. Той няма книжка, първо. От 10 000 лева да дават за книжка. Кой няма ги дават, че там идват с пачкирани. Ама кой е тук баш тариката? Нема тариката. Сега и това си отдел, другия отдел и така там са пръскат. Сега има 10 човека работници. Кой има? 10 човека работници. Сега той е шеф и набира едни. Ма кои са шефовете? Това не го видиш кой е шеф. Его шеф. Той е милионер. Вечер идват се, отчитат половината за него, и сега половината за 50 на 50. Гледам много шведски коли във вашия квартал. От какво този джип? Всеки по нещо си прави. Хората отиват по чужбина. И какво правят там? Работят. Какво? Различно, зависи. Има боровинка по Швеция. Аз па съм чувала, че организират просия. Ние сме отива за просията, защото ако сме за просията, сега потоварим и ще сме там. Всичките са тук сега за празниците. Глупости, защото... А той Петю, що не ще да говори, бе? Не му се говори, сигурно не знае български. Ако знаете цигански... Ами, бъдете да снимате други къщи, още ви остави нашите. Хайде, махайте се тук. Питам ви как живеете, какво работите. Не ми снимайте къщата, махайте се тук. Кажете, това работа е това. Къщи, махайте се тук. Вие снимате най-западналите гета и ромите се слагат под един знаменател. Как да е западнало, това си хора. Ама не е западнало, но много работят тия хора. И гледаме, че вече са добре. Не са като преди, дето няма какво да ядат. Тази жена всеки ден проси в центъра на Гьотеборг. Семейството й организира транспорт на други роми от Дряново и околността. В Дряново откриваме фамилията под тента на двора на голяма постройка. Питаме, чия собственост е къщата. Жената от снимката с просията ни казва. Не бе, симпатяго, как да ви обясня? Всичко си е на харабия, как бедстваме. Много добре живеете за хора, дето просят. Па да ти кажа аз па сега. Ами къде знаеш, че аз прося? Ама чакай сега. Къде знаеш, че аз отивам да прося? Какво значи много добре живее? Ма вие ги, нали ги возите до там? Кого возим? Хората, които отиват да просят. Плати ги возим. Въпросът е, връщат ли ви ги лесно парите после? Ебе, с течение на времето ги връщат. Абе, айде стига, прекратявайте с тази камера, че наистина ще ви е щупи. Що ще чупиш камерата? Те, защото ще да ме снимат. Какво станало? Его дошли снимали, какво станало? Шведите вярват, че всички хора, които просят там, са много бедни. Добре, според вас какви сме? Според мен не сте останали без хляб. Айде да направим сега. Извади от вашата кисия колко пари имате и аз ще извадя в моята кисия колко пари. Защо не ме поканите да видя вътре как живеете? Какво да видиш? Ела, айди, като си мираклика. Ей го какво има! Какво може да има в една стая? Какво има Еглош? Какво може да има в една стая? Ти си го снимаш за мене, защото много ми е удобно да се движа на него и си гледам телевизор. Добре, мой бе. Наистина всичко какво гледаш от просията й. От просията, нали? Да, не крия сега. Те шведите казват хората, вие сте добре. Да, кое е доброто? Нормално погледнато добре. Ама какво казват, че сте добре? Ма къща имате. И добре ли, те нямат ли? Ако нямаме къща, пак проблема ще е, че имаме къща. Ако нямаме къща, ще кажат, гледай ги. Социали лежат на държавата на гърба, получават социали. Нещо като имаш там за 5-10 хиляди, край, те са добре. Тя мисля, че ни е добре тук, да варим да просим живот не може да по се 15 часа за 100 крона. Добре, да, ето вие си имате хубави къщи, имате си Какво като коли. имаме? Той какво значение? Тъс къщата, тази шумброд,
вътре в глад, ако седа. Ако Но отида то не е да прося. къщата ти, бе. Тя няма да ме храни. Ама сега не мога да отречете, че шведите ви вярват, че нямате къщи Дай и Боже коли. да не вярват още 50 Още години. по-добро, да не вярват. Дай Боже да не вярват. Ама лъжете ги, бе. Абе как ги лъжем си пътяго? Говорим сега простотии, честно ви казвам. Вас, например, какво ви интересува България, ние какво правим извън България? Специално малцинствата, като излизаме, ми трябва да наизпращат с удоволствие, като се прибираме с питка и мед. В село Трайково и в Монтана откриваме двама мъже, които миналата година попаднали в Швеция с обещание за работа. Там разбрали, че работата е просия. След известно време успели да избягат и да се приберат в България с помощта на шведските власти. Канала, по който са изведени, се разследва от службите, но организатора по прякор Белчо е на свобода. Това е Белчо, този човек ни заведе там в Швеция. Той дойде тук около село и ни обясни човека да ходим да берем боровинки, че изкарвате пари. После се оказа съвсем друго. Дойдем да просиме, нема боровинка. Групите се активизират особено през летните сезони в Швеция, когато е активния сезон по бране боровинки. Това е претекста да се изведат тези лица. По този начин те ги склоняват и ги въвеждат в заблуждение. Това баща му и още един брат има, ние са трима общо. Прекора му беше Белчо. Той човек като ни закара, вика, бе, рано е за боровинка да береме, ще тръгнете по магазина да просите, такива работи. И викам, я не съм дошъл да просим така. И ни кара да просим, ама обаче аз не съм ска да просим. С една дума роби, ама кой е по-глупав отива и става роб, кой не е по-глупав. Кой как знае? Почти половината от нас не искаха да, ние бехме 12 човека. Вика, ами аз съм се донел, поне трябва да си избием парите. Викам, ти си изби парите, викам, аз няма да стана. И от мен имах там 500 крони някакви, че излезнах 2 дена. Там съм седнал на някакъв магазин, изкарвах 600 крони, аз съм казал, че съм изкарал 100 крони. 15 дена общо съм седнал там и си фанах плата, отидохме на полицията. Тия дето просеха, изкарал 300-350 крони на ден, като ги разделят с него, това не са пари. Ние ги взимат всичките пари и му даваш, че там колко си вземе цигари, нещо да ядеете, това всичките пари ги прибереше. На ден си ги взимаше тия 3-4 хиляди крони. Аз директно съм му казал, беме 8 човека, ние си тръгваме. Останали, но няма как ги да излезе на глава, ние беме 8 човека. Но си е бизнес за тех, за такива като нас, къде одат и разчитат да изкарат днеска и да заделат, да пратят и на семейство, и на деца, и да донесат някой лев като печалба, няма никаква печалба. С 40 лева съм се върнал от Швеция. От тук заминах с 20 лева някъде. Все пак имам печалба, ама тази печалба ми излезне през носа. Ти какво си донесе от Швеция? Нищо не съм донесъл. Преди 2 седмици са взели тук хора, са ги закарали да просят. Абсолютно същите хора са, от Брегово. Додим да простим, викам не. Той предлага заплата на месец. 200 евро или 300 евро, другите пари ги взимат от тях. Евлоги, по-известен като Белчо, е от Брегово. Кралицата ги държи, кралицата, шведската. Белчо, баща му и брат му водят хора в Швеция. Белчо е разследван за трафик на хора. Търсим го в къщата, където се води регистриран. За просекиня искаш да знаеш? Просекиня съм, да. Защото за вас има работа, ето виждате ли? С нехалството, а за нас няма работа. Ти кажи за Швеция тогава. Ходиш аз къде да знам? Само шведски коли. Така ли? Къде си? Само шведски номера. Трябваше да крием номерата. Бе, госпожо, какво искаш? Искам да разбера, водите ли хора? Какви хора бе да водя? Какви Има ли хора, хора, които работят за вас, за вашето семейство, да просят и да ви за моето семейство да проси? Аз кьорава ли съм, кьопава ли съм? Кой да ми проси да мен? Коя си да ме питаш? Какво работя? Махайте се! Няма да снимате. Като снимаш, какво ще правиш по телевизора? Сега ще изимам вратата, като ударя една главата, сега ще видим какво ще правиш. Разбрах, че водите хора в Швеция и ми е интересно да ми разкажете. Не водя хора в Швеция. Да не е Белчо от малата, аз не съм, значи има тук Брегово 2 белчовци. Като те гледам по снимката, ти си. Не е вярно. Познаха те по снимката, айде са. Не. Прекора му беше Белчо. Това е Белчо. Аз не ходя в Швеция, а се занимавам с регистрация с румънци. И не си ходил никога? Не. Не си организирал хора да берат билки? Не. Сигурен си? И убеден. Търсете този, когото търсите, камерата се затваря и портата също. Аз специално съм един от първи, който в Швеция работи боровинки. И нямам толкова намесен никакъв пръст. Ходя със семейството и работих. Какво имам
Да каже, тия имат царски палати или палата на Кирил нямам. Моля ви се, отнасяте се с тази камера да не се чупи. Нито е виновен, нито някой ги е карал да просят тихо. Значи те излизат отгоре от боровинките от работата и сядат да просят. Какво са виновни хората? Твърдят, че се дават пари на този, дето ги е завел. Има някаква оговорка. Днеска безплатен обяд няма. Аз му поемам транспорт, аз му поемам всичко. Естествено, че няма безплатен обяд, господа Бенато. Мире, няма как да стане. Говорете като сестричка. Няма как да стане. Ти какво ще кажеш на хора, които сега тръгват за там? По-добре да не тръгват, защото че от това там и си пият главата. Просто няма как да се приберат. От тук, от там, вика човек. Па ще си изкарам днеска 10-15 лява, па си ранен семейството. Те това обясняват, че там повече се изкарвало. Не е верно. Кой ще изкарва днес, като изкарва 50 крони или 100 крони, като изкарва колко са, дали са 20 лева български пари. И като даде 10 на него, 10 на то, и какво прави? Он като си вземе цигари, леп няма да яде. Цяла България се изнесла в Швеция. Нека се изнеса да са живи и здрави. Но ще дойде ден, кога се оплачат. Приключваме поредицата с убеждението, че България се превърнала в износител на търтеи, че в просията има експлоатация, че един организатор може да събира от тези, които му работят, по 600 евро на ден. Че тези пари влизат в България и се материализират в къщи на иначе социално слаби роми. Разбираме и, че никой не ги пита откъде са им парите. Сезона на боровинките наближава. И въпреки, че никой няма да бере плодове, отново има тълпи от заминаващи. На гурбет за милостиня.